жега. Истинска африканска жега ще ни нажежи сега в Дромомания по здравната телевизия Кот Хелт. Тичайте да си сипете нещо разхладително, докато ви казвам, че съм Магдалена Гигова, защото после ще останете залепени за екрана. И как няма? Ще ви водим за Занзибар и ще ви разкрием проклятието на нобийските пирамиди. В момента интересът към Занзибар е толкова голям, че се наложи организаторите на пътувания от България да поръчват допълнителни чартери. Моя гост Николай Николов обаче е ходил там по работа. Е, не мога да си представя какво прави един пиар по работа в Занзибар, вместо да лежи на пясъка и да слуша шумоленето на палмите. Здравей, Маги! По работа, разбира се, в Занзибар може да отидеш, ако снимаш най-нова плажна колекция или нещо свързано с красиви моделки и бански костюми. А всеки иска да ти има работата. Това обаче не се случва много често, но пък и не бива да се изпуска един такъв шанс. Една от популярните български компании беше решила да направи такъв календар за новата година. Разбира се, ние приехме с голяма охота идеята и заминахме за Занзипар една малка и компактна група, тъй като а, там където и да снимаш, а, всичко ще бъде много различно от всички дестинации, които човек може да си представи. Така бяхме разпределили времето, че да може да а, свършим добре и професионално работата, но пък и от друга страна да се насладим и ние за няколко дни на а, чудесните плажове, палми, преживявания и да съберем и много емоции и впечатления. Е, какво му избираш на локациите? То, където да застанеш, ще е пощенска картичка или скрин сейвър. <съща> Точно това имам предвид, че единствено трябваше да се съобразиме с слънцето и с това снимките да, да могат да станат 100% натурални, така че да не трябва последваща много голяма обработка. Uh, иначе Занзибар в последно време и дори в последните месеци е някакъв uh, голям хит. Uh, както и ти каза в началото, uh, туристическите компании поръчват допълнителни полети за там. Uh, може би защото цените са малко по-ефтини. -по Не искат ПСР-тести, а... няма данни за COVID. Да, няма данни за COVID, но трябва да знаем, че тя е много бедна държава. Въпреки, че президента в последните години изключително много набляга на образованието на хората и на здравната култура. Въпреки това, те са изключително бедни и там, ако имаш автомобил, си щастлив, защото ще можеш да транспортираш туристи от летището до съответните локации и един вид ти да имаш работа. Това е една от дейностите, в която се включват все повече млади хора, които знаят поне малко английски язик. Това, което си спомням, че когато слязохме на летището, новият терминал все още не работеше и се използваше стария терминал, който грубо казано прилича на една полуразрушена сграда с два входа без врати и с колички, като на търговска верига, докарват багажа от първа класа, от втора класа и всички останали в самолета. Няма ленти. Не очаквайте, когато слезете на летището да има някакво нормално летище. Трябва да знаете, че всичко става изключително бавно. И без такъв лукс да чакаш куфъра ти да дойде на лентата. Да си го вземеш. Няма автобус, че ходиш пеша по пистата, докато стигнеш до самата сграда, където става регистрацията за това, че си пристигнал. И след това се появяваш пред е, около 200 човека с табели, които чакат е, своите туристи за да ги транспортират до различните хотели. Това си е част от приключението. Трябва ли някаква предварителна вакцинация да се пият някакви хапчета? Все пак е Африка, нищо, че е остров? Да, задължително. Има една жълта вакцинационна книжка, която издава всеки е, регионал, е, регионалното, регионален здравен център. Така че против малари и жълта треска е препоръчително, дори до преди година беше задължително човек да се вакцинира, защото на самото летище, когато кацнеш, ще изискват заедно с визата, която повечето туристически агенции успяват нали, да, да ги извадят. Трябва да имаш и такава задължителна жълта книжка с положена вакцина. Моята книжка беше валидна за цели две години. Значи, Може да се върнеш пак? Със сигурност ще се върна пак в Занзибар, защото има още много места, които не съм видял и много емоции, които искам да изпитам. Ти много ме очудваш, защото според мен Занзибар, освен малки коралови плантации за гмуркане и а, прекрасни плажове, изчерпва забележителностите си в а, бавен ход три дни, прекосили. Какво не успя да видиш, освен на Стоунтаун? Столицата нали, прочутата, той е резерват по-скоро с червения колобус една да, маймунка мангрови горички. Аз съм се подготвила, ако забелязваш, искам да, да отида. <сък> Добре, разказвай, разказвай, вместо да ме слушаш. А, първо това, което впечатлява всеки, който а, отида в Занзибар, е големите разстояния. А, големите разстояния между съответните населени места. Може да видиш и дадени къщички, които хората живеят изключително бедно. А, полуголи, боси, деца, майката пере отвън пред а, една съвсем а, направена такава скромна къщичка дори някои са без прозорци, слипсващи покриви. Бащата отива в джунглата, взима един клон с банани и отива на местния пазар и продава бананите, за да може да изхрани децата си. Тези гледки на изключителна бедност, но на много щастливи семейства, много поразяват туристите още докато пътуват към своите луксозни хотели. Може да се види, че голяма част от населението са мисиомани. Също има много различни повид, мисиомански общности и училища, които са направени в различните селища. Буквално хората ходят по изключително много километри пеша. Също ако имаш велосипед, може да, да се чувстваш щастлив, защото може да помагаш нали, за транспортирането на дадени стоки, но това, което ме впечатли е желанието на хората да, да посрещат туристите, за да останат доволни и да се върнат пак. В началото посетихме в, дори то не е из село, просто са няколко къщи на, на едно място и има като смесен магазин, който е направен в нищото, просто влизаш в него и виждаш продава се захар, сол, сапун, брашно, кафе, авто, някакви като авточасти и нали, някакви различни помощни материали. И това е, слушат местното радио, всички са така в добро настроение и с нетърпение очакват туристите да дойдат да си купят а, някаква, някаква стока от тях. Иначе, забележителностите на Занзибар, разбира се, трябва да се започне от стария град, Стоунтаун. Това е наистина град, който показва в себе си колко различни вида култури и различни видове националности са идвали дотам и са се докосвали през различните войни през последните години там. Най-силно останах впечатлен от двореца, който продължава да бъде в ремонт и да бъде затворен, но също така и от улиците. Уличките са изключително малки, не може да преминава кола и всяка улица има много врати. Най-различни врати с страхотни орнаменти, които изключително много впечатляват. А мисля, че идва от уманските сунити, които също са минали от там. Между другото, Занзибар на арабски означава земя на черните хора. Точно така. А, но някъде около 15-16 различни националности са се умесили в Занзибар. Стоунтаун, колко е голям? Малко градче ли е? Като град в града ли е? Да, Стоунтаун е като град в града, старата столица на, на самия град. Но всъщност в него има много неща, които могат да се видят. Ако човек отдели един или два дни, също оттам може да стигнеш до острова на Костенурките, на големите Костенурки, където пък в момента, който е предвиден да, да е за затвор. Но тъй като там всички са бедни, години наред не е имало някой, който да. Остават в затвора. В крайна сметка правителството решава, че ще го направят остров, на който да се посещава от туристи и от сейшелите им подаряват от тези големите костенурки и започват да ги отглеждат на този остров и в момента това е една от най-големите атракции да отидеш в затвора на острова и да можеш да се насладиш на, на самите костенурки. Също така можеш да разгледаш и всички помещения, които са предвидени за, за затвор. Значи за това се казва Prison Island. Точно така. Но в Стоунтаун другата атракция, която е, това е къщата, където е роден популярният певец Фреди Меркюри. Самите там наследници са се постарали къщата да се забелязва отдалече. Редовно я боядисват всяка година в жълто. Има една специална витрина с снимки на Фреди Меркюри, както от детството му, така и от неговите години на изпълнител. Искам да кажа, че по това как се произнася името на Фреди, се разбира кой е ходил в Занзибар. Нали, преди да отидеш, му казваш Фреди Меркюри, като се върнеш, вече е Меркюри. Меркюри, да. Меркьюри, да. <сък> uh, с майка си той е живеел в uh, къщата и когато започва войната, те вече се придвижват към Европа, за да търсят uh, глътка свобода. Той, още от малък, той просто е роден там и още от малък техните са се преселили към Европа. Uh, също има много хубави uh, Музеят е също много хубав. Има една като военна крепост, която също има интересни като землянки, неща, които са се ползвали за отбраната на самия град. Също има такива съоръжения като топове, които са на цялото крайбрежие, може да, да бъдат видяни. Те са така, като част от историята на, на Стария град. Ти успя ли да видиш онази прочута маймунка, от която има само 1500 бройки в света и повечето живеят в Занзибар? Червения колобус. Да. Червения колобус е единствената маймуна, която е в Червената книга и защитена. Тя единствено населява Националния парк в Занзибар това е отново може за един ден да се отиде до него и да се съчетае с мангровите а, дървета да разгледаш и тяхната и техния национален парк. А, поначало а, самия водач, който е на групата, не препоръчва да се докосват или да влизаш в близък контакт с тях, защото по тях има изключително много микроби, които са опасни за човека. Макар, че самите маймуни, те са червени на цвят, много са игриви, обичат да крадат от туристите банани, от раниците, всякакви други неща. Също е интересно да се види и другите, и целият животински свят, който има в, в Занзибар. Така че, може би за всеки е по нещо и 3-4 дни със сигурност няма да, да стигнат само да, да видите основните неща. Пазарът на роби. Това много ме впечатли, защото когато ми го разказа първия път, беше доста тъжен. Пазарът на роби е едно от най-тъжните места в Занзибар, защото в момента те ти предлагат да, да усетиш това, което като тръпка самите роби са преживявали, които са идвали на, от всички, от целия континент Африка. Това е най-големият пазар, на който са се продавали роби. Те са стояли с много дни и часове в подземни пространства, вързани с накидките, с метални накрайници. Буквално помещенията ти влизаш в тях и виждаш, че това са помещения, където дори и животни не би пуснал да живеят, камо ли хора, да стоят с няколко дни, докато дойде реда да бъдат показани и да бъдат продадени на някой робовладелец. Изключително тъжно място, дори само като влизаш вътре, не е необходимо да четеш текстовете или да гледаш снимките, самото усещане е много потрясаващо. Също така има издигната църква до, до самият пазар в която църква е построена на, на самия постамент, където някога са се е, показвали и са се продавали тези роби. Също има и един специален паметник, който е направен в самата земя и е, вътре можеш да видиш роби с метални накрайници, вързани нали, скулптури, които са направени по този начин. Е, е, но това е едно нещо, което страната като история би трябвало да, да помни и да, да показва. Затова е, е, са го възстановили, така че всеки човек да знае, че това е бил най-големия пазар на роби и че наистина страната се е борила години по-късно е, хората вече е, от различните раси да имат своите човешки права. Ох, нека да минем към нещо по-ведро, като например сувенирите, които си ни донесъл. Това са масайски фигури ли са? Точно така. Още първата вечер, когато бяхме на мястото, където в хотела, в който бяхме отседнали. Самия хотел организира посещение на масайско селище. Те са малко балкан-туристските да, села. Да, което се намираш доста така близо до хотела, много приятно място, да, с столове и с местния чай, с който те посрещат. Но пък бях много впечатлен, защото масаите, за да бъдеш масаи, трябва да бъдеш изключително висок, много добре сложен мъж. Те са много високи, много силни, слаби с си, издължени шии. И те са като войните, които предпазват Занзибар. В момента те изпълняват отново своята охранителна дейност и охраняват абсолютно всички комплекси, всички места, които имат тази нужда, наемат масай. Те са облечени в специфични дрехи, както, мъже, както мъжете, така и жените. Имат много интересни бижута по себе си, има, изпълняват различни масайски традиции, като подскачане. подскачането, един характерен техен танц с различни провиквания. Песните са им доста интересни. Самите хореографии, които показват, също са доста интересни, така че накрая включват туристите и се опитват и тях нали, да ги е, вкарат в своята хореография. Танцуват около един много голям огън, започват също и да го прескачат. И винаги техните... Така да го наречем, оръжия са много така големи като нашенските геги, или пък някакви предпазни мечове. Които също са обрисувани с различни платове, с различни цветове, много-много са атрактивни. Обикновено вечер масаите, които охраняват, буквално не можеш да ги забележиш, защото те са се облегнали на един крак на дадено дърво или зад някоя колона и, и ти, когато се разхождаш, не ги виждаш, те не мърдат, нали? Още повече те са тъмнокожи и се сливат изключително добре с нощта, така че са едни перфектни охранители. Това е някакво танзанийско кафе ли е или да. масайско? Това е танзанийско кафе от долината на планината Килиманджаро. Това е червено кафе, което също се среща на един обособен район около планината Килиманджаро. Вкуса му е изключително мек. Кафето се пече а, малко по, а, на малко по-низки градуси, отколкото традиционното кафе. И а, тъй като часовете на слънце, греенето в тази област е по а, не толкова силна, колкото на останалите райони. Затова кафето не почернява, а става леко червеникаво. И вкуса му е наистина малко по-различен, но а, самата упаковка, отново те са сложили а, масайски а, боец на нея, така че да се върже с а, традиционната история. Значи че отиваш на плажа, обличаш си занзибарската риза, да. но казват, че някои от българските посетители са леко разочаровани от отлива, защото той трае дълго и просто дръпва морето толкова навътре че а, те, те седат и си чакат плажа. А пък според мен е много интересно да видиш морските обитатели. А, точно така. Аз имах възможността да наблюдавам отлива на а, плажа Падже. Един от най-популярните плажове в Занзибар, а, който е сред 10-те световни плажа с най-белия пясък. Буквално, когато го хванеш в ръката си, той изтича като нещо средно между сол и пясък. И тъй като е изключително близко до екватора, отлива е много, много навътре. Буквално около 3-4 км вървяхме навътре и водата продължаваше да бъде под коленете ни. Когато вече изгубихме почти точката на палмата, където бяхме отседнали, решихме да не правим повече експерименти и да се върнем отново на плажа. Но пък това разкрива едно много интересно а, нещо. Може да видиш цялото морско дъно, всички видове раци и други обитатели на, на морето. Може да видиш а, нали, как изглежда то. И вечер да го сравниш, когато през нощта вече усетиш как буйните води отново са се върнали. Ох, Ники, всички се размечтахме да отидем до Занзибар. Някои вече го правят, други се готвят да тръгнат, но. Занзибар, Николай Николов, пиар специалист. Много благодаря за хубавия разказ и пожеланието е пак да отидеш, че имаш да наваксваш. Оставаме в Африка и нейната жега, само че този път госта ми е друг, журналистката Оля Алахмет, чийто баща е роден на десетина минути от нобийските пирамиди и там продължава да живеят 43 нейни братовчети. Здравей, Олия, добре дошла в студиото. Като кажат Судан, Здравей. средностатистическия българин казва е това е последното място, където бих отишъл на почивка или на екскурзия. Ти изобщо как попадна там? Да, абсолютно си права. Здравейте на всички зрители. Благодаря за поканата. Судан е едно много екзотично място и ови много малко се знае за тази интересна дестинация. Как попаднах там? Попаднах с моята съдба. Моят баща е нобиец. Малко хора знаят кои са нобиеците, за което ще говорим днес. Баща ми е нобиец, който 63-та година е в България да учи тук, среща майка ми, правят семейство и резултата, плодът на това семейство съм аз. Сам, че ти беше преди година-две, там се срещна с братовчетите си, а всички ние си мислим, че в Судан стрелята да се къса. Не, не, да, вече минаха две години, времето лети бързо. А, бяхме една голяма група журналисти и туроператори, за да разгледаме красотите на Судан. Не, в Судан не се стреля, това е една изключително спокойна страна. Много екзотична, в момента естествено си има нейните проблеми световни, както в цял свят. Uh, но там е едно изключително спокойно място и не трябва да се бърка Судан с столица Хартум, където се сливат uh, двата нила, синият и белият нил, с Южен Судан. Това са две абсолютно раз, различни страни, разделени uh, от няколко години. Южен Судан си е Южен Судан, Судан Сиен Судан, както Корея и Северна Корея. Това са а, две абсолютно а, различни. Южен страни. Судан е опасен. Обикновеният Судан е красив, екзотичен и податлив към посещения. Така да, ли? аз не съм била в Южен Судан и не мога да кажа дали там е опасно, защото не съм била, да бъда откровенна. Но това, са, това, това е различно. Това е различно. Това е различна култура, а, различен етност, различно лице. Нали? Гледате мене гледате мен сега, зрител, нека да погледне мен, нали? И да разбере какви са хората в Судан, в Нубия. Южен Судан, а, можем да ги оприличиме, това са племена, които имат а, а, африкански а, външен вид, а, религии, повечето са християни, приели християнството, докато в Судан преобладаваща религия е ислама, като разбира се има християни копти и голямо, така, как да кажа, мнозинство, нубийци, които на времето, когато е съществувала държавата Нубия, са а, се населили точно по тези земи. Когато се върна веднага, ти ми разказа ама, невероятни неща: за коралови плантации, за кози, които пасат риба, за риби с човешки зъби. А въобще такива неща, които те карат а, да гледаш недоверчиво и да изпитваш желание да хукнеш на там. Да, желание определено да. Недоверчиво, не по-скоро гаделичка любопитството на всеки един пътешественик, на всеки човек, който гомти за адреналин и за нещо по-интересно, което може да. Види, наистина в Судан могат да се видят неща, които другаде не биха могли да се видят. А, много са екзотичните забележителности в тази страна, като започнем от много дълбоката история а, на революцията и освобождаване от турското робство и стигнем до нашата съвременност. Но пред, пред историята на Судан пак се връщаме. А, в първоисточника. Нубия. Не? Е, Нубия. Точно така. Нубия, долината на Нубия, Нубийската пустиня. Страната Нубия, която вече не съществува, на времето е заемала Южен Египет от Асуан. Така, известните градове Александрия, Луксор и там са убийци. Но те са останали в сегашен Египет. А Нубия е заемала южната част на Египет и северната част на Судан. Голяма част от пустинята. А, и затова всичките нубийски пирамиди са разположени в една екзотична пустиня огромна, която а, малко те хваща страх, когато си там, защото ние виждаш края. Значи, виждаш ни пясъци, пясъци, дюни, дюни нямат край. Няма край. Кръка ти потъва в един горещ пясък, в който в никакъв случай не трябва да си бос, въпреки горещината на мъ, защото той така пари, че може буквално да ти изгори стъпалото на кръка. А, това са това е тази местност на нобийските пирамиди. Те се намират до град Шенди. Всъщност, град Шенди е родният град на моят баща. Аз посетих родната къща на моят татко, в която никога не бях ходила, въпреки годините си, които не са малко. За първ път моите чичовци ме заведаха в родната стряха, родният дом на моят татко, който сега е заключен. Къщата е заключена, необитаема е, просто стои като имот. И видях от. Каква бедна, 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 три пъти повторих тази дума, къща е излязло едно момче, но биче от тази страна, идва 63-та година в България и а, когато си отива от този свят, си отива вече като професор, кандидат, доктор на науките. Светла му памет. Т.е. ти може да излезеш от една бедност и сам да постигнеш в живота всичко, стига а да има Божията воля на това и да имаш този ищах, това желание. Та, точно до този град Шенди се намират Нобийските пирамиди. Аз четох за Нобийските пирамиди много интересни факти. Там пише, че ако нямаш Нобийска кръв, не бива да влизаш вътре, защото ще те застигне проклятието на Нобийските пирамиди, понеже нарушаваш родовата аура. Сега е ясно, че ти нямаш проблеми с влизането вътре. Обаче тук съм си извадила разни факти, ако можеш да ги коментираш, ако разбира се знаеш нещо за тях. През 1937 година група англичани решили да си направят купон. Да, пикник. Да. Точно така. Това е така, известна взело история. Така, да се смрачава, но те продължавали да се веселят и изведнъж, където си били послали покривчиците, пясъка започнала да потъва и да ги всмукне и останали само кошниците им. Да, и много и други само един оцелял. Да, да. Точно така. После пък някакви британски войници искали около пирамидите. Извила се пясъчна буря и никой не знае от тогава, никой не ги е виждал. А, това е 43-та година. 58 ма година група чужденци влезли в предверието на пирамидите и почнали да пеят, да пробват ехото, да някакви песни с така съмнително съдържание. Изведнъж всички онемели. И... Има и ослепели от пясъчните бури, суданските, не знам дали го има това в Ми, Не, тук е един, който решил да си открадне керамитка от там да. и ръката му се парализира. Да, има и много един случаи, французин. които са ослепели, като изведнъж от изневиделицата се появява така наречения на судански диалект Тораб. Тораб значи пясъчен вихър. Такава вихрушка, като торнадо пясъчна и този... Този прах влиза в очите и става много лошо. Това са фактите. Да, това тук са някакви фактите, американци, един да, се да, порязал, умрял, получили обриви, очите им заболели въобще. Наистина, даже има едни като Ромео и Жулиета. Е, едни италианци, е, които. Да, които сигурно нещо друго решили да правят и така си умрели е, гушнати там. Знам го и този случай. Да, тези факти са така. Има и много други. И много други, които просто няма да ни стигне е, времето да ги изредим. Има ли нещо мистично, което Ня, а, значи, мистика. А, а, аз до някъде вярвам в мистиката, особено а, в този. Тези, този край на света, защото и ти си пътувала много, и аз много съм пътувала. И знаеме, че и в Мачо Пикчо има мистика, и в много други места. И тук има мистика. Ще обясня. Ще обясня. Не бих могла да я обясна научно, но ще обясна от гледна точка на морала, на етиката, на нравите и на традициите. Пирамидите в Мерое това е областта. Която а, се намират пирамидите, са много повече от египетските. И уви, за тях много малко се пише и се знае. Аз имам няколко материала, ако зрителите се интересуват да ги прочетат, защото наистина много малко се знае за тези пирамиди. Да, това е един в моя сайт Drumomania. Да. Е един от най-четените материали е твоя за, нубийските за нубийските пирамиди. за пирамиди, защото наистина тази, тези факти не се знаят от масовият читател. и... Пътешественик. А пирамидите в Мерое са 222. Значи, сега вече зрителите могат да си направят калкулацията колко повече са от египетските. А има ли вътре съкровища каквито съдържат съкровищ... египетски, съкровищ... съдържали египетските пирамиди? Съкровищата много отдавна са разграбени, това са били съкровищата на нубийските царици. Нуби... в Нубия първо да започна оттам да разкажа на нашите зрители, в Нубия е бил матриархат управлявали са жените. А, имали са много властни принцеси, много красиви принцеси. А, те били, освен че красиви, много интелигентни, умни и властни. А, това, което се знае за нобийският народ, е, че изобилствал от поети. Може би оттам съм наследила, някой казва, че Дарбата ми да пиша поезия от майка ми, поетеста Ваня Петкова, но ето, че и от тази страна двойно. имаме поети. Изобилие от поети е имал нобийският народ. Дори когато са влизали при царицата, нобийската, всички е трябвало да говорят в рими. За това свидетелстват рисунките, които са разчетени, т.е. стенописите. Нали, иероглифите на стените. Освен, че а, имало много поети, е имало много художници. Тоест, нобийската раса, защото не бих, не е нация, но би една определена раса, която е съществувала на черният континент, са били хора на изкуството. Това са били хора на изкуството. Всичко, което е характерно, имали са много певци, свирили са на инструменти струнни с две струни, като сегашните балалайки, например, в Русия. Но това е бил народа на изкуството. А мъжете били много високи към 2 метра, затова фараоните в Египет са си подбирали армията от нобийци. Те били много силни и много високи. И ръст им давал голямо предимство в военските атаки. Това е което се знае за Нубия. Нубия. В Нубия е открито много злато, а нубиците първи правят интересните, най-интересните златни колиета и е, украшения, орнаменти и нубиците, доколкото се знае от историята, историческите факти, откриват пшеницата. Те откриват тази зърнена култура, която ние сега ядем, нашият насъщен хляб. А, много са откритията от този древен народ и това, което бих искала да кажа на нашите зрители, което е за мен е много е, интересен и важен фактор, но убийците са първите християни на черният континент. Значи не са етиопците, както всички ние не, си мислим. Нобийците. Етиопия приема християнството след Нубия. Нобийците са първите християни, те е, са християни копти, което, е, след което остават християните копти в е, Египет, в е, Етиопия. Но когато от арабският полуостров, когато арабите завладяват черният континент и започват техните набези и нали, започват да завладяват и да поробват народите в Африка. Един от поробените народи е бил Нобийския и тогава те го ислимизират на сила. На сила, накарват населението да приема Ислама и в последствие, когато възникват страните е, Египет и Судан, половината моби остава в Египет, половината в Судан. Та да свърме на пирамидите, Маги. Върни се на пирамидите, че ме гложди един Те, друг въпрос. Да, да, на да свърме на пирамидите да. за проклятието на пирамидите. Много е просто, скъпи наши зрители, какво е пирамидата? Тя не е просто красив паметник на архитектурата. Пирамидата е гроб на хора. Гроб, това е гробница. Вие ходите на гробища, за да а, а, споменете вашите близки, да раздадете за Бог, да прости, да, да има мир и покой на душите им, или ходите на гробища да си правите дискотека. Просто е! Виж, колко е просто, тук не се изисква а, а, нали, голяма философия. Пирамидата е вид гроб, там е погребан някой. Било то царица, било то цар, било обикновен княз, защото пирамидите са правили за богатите хора. Но това е гробница. И ти не можеш на гробницата, където лежат останките на някой, независимо преди колко века, да си правиш купон, да грабиш а, керамитки, а, да си правиш пикник. Ами няма нормален човек, който ще си направи пикник на гробищата. Аз не, не знам такъв човек. А, така че ето в какво се състои проклятието на нобийските пирамиди. Наистина, вероятно, духовете не желаят да бъдат обезпокоявани, а който има нобийска кръв, той може да влиза спокойно, без да му тежи това на кармата, на съвестта и на а, живота. Защо? Защото той уважава предците си и никога не би си позволил да ускверни тяхната памет. Сега мога ли да си задам аз въпроса, който ме гложи? Разбира се. А, ти свали 23 кг благодарение на твоята диетоложка, доктор Йорданка Господинова. Абсолютно. Обаче... Не крия, гордея се и съм щастлива. <сък> Твърди се, че суданците никога не напълняват, а пък обичат да си хапват. Това ген ли е или има някакъв начин в яденето им, който ги поддържа слаби? Страхотен въпрос. Много ти благодаря. Аз бях издънката на семейството. Из дънката на семейството направо исках да се покрия, да си посипа главата с пепел и да се скрия някъде, когато ги нададох тези е, килограми е, за една година, нали малко преди пандемията, но сега, слава Богу, си ги възвърнах. А, и моите роднини не можеха да ме възприемат... Е, пълна, защото в Судан няма дебели хора. Да не говорим в моя род. Добре, гладни са или ядат по някакъв подходящ начин? Не са гладни. Не само, че не са гладни, а в Судан са такива трапези. Так... Такова изобилие от храна. Аз имам няколко материала, посветени на суданското гурме. Нали? Ако който се интересува, ще ги намери в интернет. Точно суданските манджи, да си ги кажем с нашата дума, и грометата, манжите и цялата им а, кухня. Суданците ядат много. А, имам предвид, като а, когато сложат софрата, когато наредат трапезата, къде е разковничето? Сподели, ако обичаш. А, ще кажа и аз толкова се срамувах, че бях извънкната на семейство, слава Богу, сега се възвърнах в границите и могат а, пак да ме възприемат. А, суданците имат златното правило златното правило. Преди ядене, преди... Няма сред тях диетолози. Те са обикновени хора. Но имат златно правило. Преди ядене пият две чаши вода. Всички... Значи имат... Те имат едни кани с студена вода, защото там е топло. Нарича ги ибрик. На арабски се казва ибрик. С ледена вода. И преди да сложат масата, наливат на всички гости и пият по две чаши вода. Това ти намаля глада. След около 15-20 минути сядат на масата. И слушате сега много внимателно, уважаеми зрители, къде е разковничето. В Судан няма порции. Там не се сипва в чиния. Тук ти сега ми идваш на гости и аз ти давам чинията. И за да, и... да не изглежда скрънза, ми сипваш много. И не знам, не знам защо, кой ми позволява аз да ти дозирам храната и ти сипвам. Ето, маги, сега тук ще деш първо, второ, трето, ордьовър. Ня... Откъде на къде някой ще ти дозира храната? Тук ти е дозировката, в хипофизата, в, в твоето стоп. В акъла ти даже не в стомаха. Добре, да, Той ако няма стоп, имат стоп. Значи, първото нещо, което казахме: водата, две чаши вода 20 минути преди ядене. Второто нещо, суданците слагат храната в една обща тава. Синия се казва, Синия, обща тава. Там слагат чиники. Ама знаеш ли какви чинияки, магия, какви, с каквито ние с тебе ядем? аз е ти само. Значи, просто чинийки, в които тук в тази чинияка от, от, от тази салатка, тук от този бобец, тук от тази манджичка, тук бамя, тук салатка. И всички сядат около тази тава и с ръце, добре измити ръце, те не признават вилиците така, започват да си чоплят от тук, от тук, чоплят от тук и в момента в който тук, тук, каже копчето стоп, те казват благодарим ти Господи за твоите земни блага, което на арабски звучи долиля. стават, измиват си ръцете и отиват да пият чай. Няма преяждане, няма е тази алчност, ламтене сега да изедеме това, да изедеме това, да изедеме това. Там всеки яде строго дозирано, каквото му казва мозъка. И всеки спира. Всеки спира като с копче. И, и това не е обидно. Примерно, ако още на масата има хора, нали ти да станеш и да преминеш в съседното помещение за чай. Не, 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 не е обидно. Ти си си чопнал от тук от тук от там, по малко. И трето правило: значи, първо, водата. Второ, количеството, много малко. Трето, храната е много здравословна. Много рядко се смесва месо и сирене като при евреите. Много рядко се смесва а, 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 въглехидрат с. Белтък. Просто това има в националната кухня. Ядат се много салати, яде се много зелено и в Судан се яде изобилия от рукола. Хора яща рукола. Тя стопява мазнините. Тя а, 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 регулира кръвната захар, руколата. Там руколата расте и е много голяма. Не е като тук, когато я е продават. Няма да казваме веригите да не звучи а като А ли е? Не. Като вкус... Наподобява тази, която ядеме тук, но е по-вкусна и по-ароматна. И не е малка, а е огромна. Mm -hmm. рукола. Много рукола. Просто те така ядат рукола, ръфат напрекъснато. Значи вода, малко количество, а, много рукола, много лимон в храната, което е антиоксидант. А, не прияждат. Никакво прияждане. След ядене се пие много чай. Много чай. И вече последното, петото или шестото, ако не се лъжа, ген да му се не види. Ген. Е, тук трябва да въздъхна много, много тежко и също както те си изключват копчето на храната, аз да ти изключа копчето на разказа, <laughs> понеже беше скандално. Да, но и на мен беше много хубаво с Оля Алахмет, която наистина разказва уникално интересни неща за непознати земи. Пак ще я каним. Както е видно, скандално бързо свърши дромомания по здравната телевизия Код Хелт и този път има слаба отеха, че можем да се видим и идната събота в 17 часа. Аз съм Магдалена Гигова и ви чакам на същата частота с още интересни истории.